официално китайската икономика е много по-силна от тази на Европейския съюз. И някой може да каже сега как така икономиката на Европейския съюз върви назад. Ами всичко това, което стана с по отношение на Русия, позитивно ли се отрази на европейската икономика? Интересно е сега да видим как Китай въобще ще се държи на политическата сцена, след като стъпи толкова здраво. Вече Китай не е онзи Китай, който е там помощно средство за американската икономика. Нищо такова няма. Съвсем скоро в призмата на нашите животи ще видим как Китай измества американската икономика. Това ще се случи и пак казвам, интересно да видим как Китай ще се държи. Сега по отношение на Европа, Китай направи нещо интересно и е хубаво да му се обърне внимание. Си Цзинпин дойде в Европа, както знаете. През кои три европейски държави мина Си Цзинпин? Франция, Унгария и Сърбия. Фон дер Лайн, между другото, отиде до Франция, за да може да се срещне с Си Цзинпин, иначе въобще нямаше да бъде отразена Фон дер Лайн. Това дава много важен маркер по отношение на Европа, по отношение на това как Китай гледа на Европа и кои са важните елементи в нея. Сега, защото забележете, тук говорим за Западна Европа, Централна Европа и Балканите. Бих казал трите най-важни точки в Европа сега. Скандинавието е изолирано от Европа, сами знаете, малко или много. Източна Европа, тук вече говорим за Украина, Румъния, разбира се и България влиза, макар че част от Балканите. Там проблема е оставен за някой друг да го разглежда и да преценява как да се разправя с него, тъй като знаете войната в Украина. Но по отношение на Западна Европа, Китай показва кой е важният за тях в Западна Европа, това е Франция. Шолц беше отишъл до Китай, просто много красноречиво бе показано какво и как се възприема Германия в Китай. Сега, за втори път, това е пак непряко послание към Германия, се отива във Франция при Макрон на крака, като се пренебрегва изцяло Шолц и Германия. Китай казва, за нас важният елемент в Западна Европа, това е Франция. И точка. По отношение на Централна Европа, той не отиде в Полша, макар че Полша е с много по-голямо население, много по-дейна по отношение на някои процеси в Европейския съюз от Унгария. Напротив, Унгария е тази, която спъва, но той отиде в Унгария. Тоест, това е едно второ послание към самия Европейски съюз. Първо, че въобще нали не отива да се среща с фон дер Лайн в Брюксел. Сега и това. Тоест, отиваме при вашия най-проблемен член. Искаме да разговаряме с него. Това е което казва Китай. Посланията китайските винаги са много интересни да се разглеждат. Има една поговорка за тях. Аз казвам нещо, наполовина ти трябва да се сетиш за какво и да реч. Или другото, което е, не съм казал нещо по определен въпрос, но ти пак трябва да се сетиш как аз мисля по него. Така че точно по този начин се държи Китай на международната сцена в момента. Не е прекалено краен, не е прекалено пасивен. В интерес на истината, китайската дипломация смятам, че се справя много добре. И по отношение на Украина, защото това не е техен проблем, тъй като е много далече от тях, чисто географски, но същевременно те разбират, че може да се превърне в техен проблем. Могат да бъдат притиснати по други направления, опирайки се на проблема в Украина. Именно затова те не са пасивни по него въпрос. Не са крайни, но не са и пасивни. Сега по отношение на Сърбия, аз считам, че предвид силата на китайската икономика, хората в България, да не казвам обезпокоени, но трябва да се чувстват така, сякаш са пропуснали шанс. Защото с тази икономика, която расте с бесни темпове, която иска да стъпи, тя вече е стъпала по принцип китайската икономика, но иска да установи още по-силни позиции в Европа, включително и на Балканите, тя не се опира на България, а на Сърбия. И Сърбия с предполагаемите инвестиции, които могат да се изключат с Китай, ще стане най-голямата икономическа сила на Балканите за отрицателно време. И преди време имаше едно интервю на професор Иво Христов. То беше по-скоро събеседване, не беше интервю. И още тогава, това беше може би преди 10 на години, много старо наистина беше видеото. Тогава той каза, че Сърбия ще размине всички, включително България, по всякакви параграфи и ще стане най-голямата сила на Балканите. Той каза лидер на Балканите по-точно. И тогава предвид всичките проблеми, които Сърбия имаше, между другото продължава да има, разбира се, по отношение на Косово, по отношение на това, че са малко или много изолирани от така наречената брюкселска бюрокрация, Европейски съюз,
Европейски парламент, еврозона, така нататък. Тогава нещата изглеждаха така, сякаш никой не разчита на Сърбия за нещо конкретно. И наистина, между другото, от Европа, от Западна Европа, не изглежда така, сякаш Сърбия им е много важна. Обаче, ето виждате какво се случи сега. Китай израсна изключително много. Сами знаете колко много пристанища контролира в Европа. Някои, между другото, в някои отношения китайските фирми контролират над 50% от пристанищата в Европа. Такова е пристанището в Пирея, в Гърция. Под контролира, разбирайте, да внася и изнася стоки без мито, когато иска, както иска, така нататък. Сега, тогава изглеждаше това нещо много, нали, силно казано, до някаква степен нереално, но сега в момента изглежда съвсем реалистично. Предвид това, че икономиката на Европейския съюз върви назад, а тази на Китай върви, пак казвам, с бесни темпове, все по-нагоре, сами може да си направите изводите. Тя в момента чисто официално, китайската икономика е много по-силна от тази на Европейския съюз. И някой може да каже сега как така икономиката на Европейския съюз върви назад. Ами всичко това, което стана по отношение на Русия, позитивно ли се отрази на европейската икономика? Или пък все едно нищо не е станало? Напротив, отрази се негативно. Та, за това питам, че България трябва да осмисли своя път. Своя път и това, което предстои пред нея да извърви. Дали Европейския съюз е най-доброто решение? Дали НАТО е най-доброто решение? Да заемаме крайни позиции по въпроси, които касаят западноевропейски държави, и да заемаме техните позиции, а не да заемаме позициите по отношение на това, че ние сме на Балканите и въпросът при нас може да стои малко по-различно. Тоест да вземем малко по-различна политика, както прави Унгария. Това е, което ние трябва да си направим като равносметка. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.